Героиня я наричат мою, бъркахте се малко. Вижте и косата, изглежда много жалко. Кънки и глава, ти си ходеш вид със тая прежда за коса. Шегуваш ли се ти? Не се шегувам, а гордея се с косата си. Много мило, че ти пука, чак задаваш ми въпроси. Останеш моите рими, ще ти трябва бакалавър. Моят мозък по-голям е и от този динозавър. Да, това е стъпката ми. Я му виж ръцете като клечици за зъби. Хайде си избрала най-перфектния приятел. Гръблива птица, йети или хамстер. Те поне са спаси, имат вид на гангстер. С дявол сме различни, много вярно е това. Съм с манички ръце, аз избухнала коса. Мозъкът ми е огромен, не в манички ръце. Лунела има дявол, добре ни е. Кажи му и ти и да много запомни. Езика да си скрие зад зъбите огромни. Или пък си говори. Това не е проблем, в моя сайт го напиши, много важно е за мен. Да, ами, твоята сайт е тъп и косата ти е като... Това май го казах, кънките ти много блестят и не си отиват с дънките.